Здравейте, прекрасни! Днешното видео ще е на тема разходка в София през декември. Благодаря на всички, които са се абонирали за канала ми. Ако искате да гледате още видеа на тема изкуство, рисуване, хендмейд, направи си сам неща, както и готини местенца, не забравяйте да се абонирате за канала ми. Дайте едно палче нагоре, ако нещата до сега са ви били забавни и да започваме! Една разходка без приятна компания, с която да я споделиш. Ето сега ще видите една моя много сладка приятелка Ели. Ели! Щастливаш ли? Да! И какво би била една разходка без чаша горещ шоколад с Бейлис? Това е новото ни любимо място, където предлагат много яки неща. Вече сме пробвали горещия шоколад с тъмен ром, сега ще пробваме и с Бейлис. Дайте да надникне. Хендмейд базарче на Халите и сега ще ви покажем някои различни неща, които са направили различни артисти. Надяваме се разходката да ви е харесала, да. И ние вече тръгваме, защото ни размръзнаха муслетата. Чао и до нови срещи! Чао!